Прадня, газа ти раздели, това е символ, че ти се свели. Гранушки, може ли малко помощ, че заседнах? Не питай как стана. Аре бе, какво стоиш като пръднал зайк в люцерна? Елай ми помогни. Моля! Това ли заслужавам аз? И си тръгваш най-нагло. Добре, Гранушки, това ще го запомня. A few moments later. Бабо, Утре имам тест по математика. А ти вместо да дойдеш да ми помогнеш, не спря да ме гониш с тая лайняна бухалка, която ще метна в букука. Знаеш ли какво? Омръзна ми да си пиша домашните, омръзна ми да уча и ти ми омръзна. Как сладко ще си хапна динката. Не, за тебе няма. Гранушки, малко помощ отново.